Колко получават медицинските сестри в болницата в Поморие? Които от октомври са и на първа линия в борбата с COVID-19. Това ще разберем след секунди. Вижте темите в посвета и у нас. Здравният заместник министър Жени Начева на спешна среща с медиците в Поморие. Как ще бъде решен проблемът с заплатите в COVID-отделението там? Това са 61 000 лева. Ако е по административна грешка, ние поднасяме своите извинения на персонала на болницата. Национален протест на полицаите. Би трябвало и ние да получим това, което заслужаваме. Служителите на МВР настояват за увеличение на заплатите с 30, а не с 15%, както е заложено в бюджета за до година. Можеше ли трагедията в Сандански да бъде избегната? И каква е отговорността на институциите? Анализ след новините. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 29 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. Във втория ден от по-строгите мерки, 1792 нови случая на COVID-19 у нас. Сравнително ниска бройка, но и по-малко направени PCR тестове. 4928. Така, процентът на положителните проби остава висок 36,4%. Заместник министърът на здравеопазването Жени Начева на спешна среща с медиците в Поморие. Причината – публикуваните фишове на последните заплати на няколко медицински сестри от болницата в града, които разбуниха социалните мрежи. От тях се вижда, че те получават ниско заплащане, а освен това не са получили и допълнително възнаграждение за работата си в COVID-отделението. Подробностите от Давид Сукнаров. Здравей! Добър вечер. В болницата в Поморие медицинските сестри получават заплата от 650 лева на месец. В последната седмица на октомври те се включват и в борбата с COVID-19, след като тук се разкрива и такова отделение. Получават и фишовете си за заплати, но установяват, че няма да получат по 1000 лева от допълнителната помощ за работа на първа линия. Днес заместник министърът на здравеопазването Жени Начева пристигна тук в Поморие за разговор с екипът на болницата. Извинете, за да разрешат проблема с заплатите. Обеща, че всички ще получат от допълнителната помощ. А защо се е получило забавянето? Вижте в репортажа. COVID-отделението на болницата в Поморие приема първият си пациент в края на октомври. Бързо се запълват всичките 15 легла, а на смяна са един лекар и медицинска сестра. Има ли липса на персонал? Голяма. Голяма. Вие работите в друго отделение, но идвате да помагате. Ами когато се налага, идвам, да, наистина. Но винаги, когато ме помогат, идвам, когато няма кой. Въпреки ниските заплати и неполучените 1000 лева, медиците продължават да лекуват, а от Здравното министерство обясняват закъснението с късното разкриване на COVID-отделение. Тъй като работата започна последната седмица на месец октомври с 4 пациента, средствата за възнаграждение на персонала за лечение на болни с COVID ще бъдат наредени по сметките още в понеделник на лечебното заведение. Това са 61 000 лева. Ако е по административна грешка, ние поднасяме своите извинения на персонала на болницата. Болницата в Поморие има стари задължения, а погасяването им се отразява върху заплатите. С помощ от Министерството и Общината от до година заплатите ще се увеличат. Много съм доволна. Много съм удовлетворена, защото всъщност тези 1000 лева ние, които работим, ще си ги получим така. Обаче тук се лекуват и други заболявания, хората боледуват и от други неща. Безкрайно много благодаря за уточнението, че тази болница е необходима. Искам всички да го чуят, защото това беше големия въпрос, на който не можехме да се дадем отговор, трябва или не трябва да съществуваме. Болницата ще приема и пациенти без коронавирус, но с белодробни заболявания, за да облегчи работата на останалите лечебни заведения в областта.
А от Здравното министерство обявиха днес, че са предвидени и над 8 милиона лева на месец за ДКЦ-тата и личните лекари, ако се включат в борбата с вируса, като обособят COVID-зони за диагностика. Благодарим ти, Давид Сукнаров, за проблема с заплатите на медиците в Поморие. И още малко на тема пари и здраве. Само този месец са похарчени над 100 милиона лева допълнително за здравеопазване. Това съобщи премиерът Бойко Борисов. Заедно с вице-премиера Томислав Дончев и министъра на икономиката Лъчезар Борисов, той посети предприятие за производство на части за машини и роботи в Пловдив. Под едната страна на везната е обществото и бизнеса, а от другата лекарите. Казват, натиска огромен. Дай за 2-3 седмици да го намалим. И ние за това с учениците, ресторантите. Това сме публиката за спортите. Икономиката, цялата работа. Да не се създава паника. Това се опитва да прави правителството в борбата с коронавируса, посочи премиерът Борисов. Ами ние казваме, ама виждаш, черен петък и това трябва да се напазува. Ето вчера във Франция пуснаха фризьорските салони, голяма радост. Ние тук не сме спирали нищо. Ресторантьорският бранш, да, но навсякъде в света е така. И то, дай Боже, за 2 седмици да ни намаляват числата, както казват математиците. Министър-председателят изтъкна колко много се влага в здравеопазването. Това месец ще минем 70-80 милиона за хората над първа линия. Те се увеличават, но плюс парите за рендесивира, допълнителните, които давахме, защото щатите лекуват с него. Плюс ваксините, плюс над 100 милиона и кусор са отишли допълнително този месец само в здравеопазване. При 10% да. Премиерът коментира и евентуалното отхлабване на мерките, които са в сила от един ден у нас. 2-3 седмици, ако се свиеме, да се пазиме, нищо повече. Маската, дистанцията, след това ще може да отпуснем и такива като вас заводи. Аз ще ви кажа, ако в щата Мейн са затворили щата, хора от Бостън няма да отидат. А ние нищо не сме затворили. Аз разбирам. Нито има КПП-та, нито има нищо. Може да изгледаш да се разходиш, да пар планина, на риба, ако щеш им там. Малък робот, който пакетира ваксини. Място на производство – България. Това показаха на премиера Борисов в компанията. И на вас разчитаме по-бързо да дойде ваксината. Обсъдиха и придадената стойност на всеки продукт. Сега и от ваксината за безсъмността ще е една, понеже нали правите роботи за там, цената при потребителите европейски пазар ще е друг. Машини от това предприятие се изнасят за държави от целия свят, сред които Германия, Канада и Съединените щати. 10 000 робота за американската армия. Правилно ли чу? Точно. Икономата, Силицията и Пловдивската долина накрая. Хората, които четат повече, учат повече, знаят повече, огромна възможност за реализация. В завода премиерът разгледа изработката на части за зъболекарски машини, както и електромобили. От ГЕРБ предлагат доставките на ваксините срещу COVID-19 да са без ДДС. Предложенията за промени в закона за данък добавена стойност са внесени в петък в Народното събрание от група депутати от управляващата партия. Те предлагат още нулев да бъде и налогът за медицински изделия за инвитро процедури, свързани с коронавируса, като в текстовете е посочено, че това са комплекти за тестване. В интервю пред германския вестник Frankfurter Allgemeine Zeitung премиерът Бойко Борисов обяснява как са се появили снимките от спалнята му преди няколко месеца. Борисов е публикувал превод на цялото интервю в профила си във Фейсбук. Пред германското издание то обявява, че когато един успешен политик успява да проведе икономически реформи и финансово да стабилизира държавата и се бори с корупцията и контрабандата, се появяват опити той да бъде спрян. В интервюто Борисов казва, цитирам, в учебниците на КГБ е записано, трябва да се създаде компромат. Според премиера този план се подготвя от години. Той предполага, че снимките са направени през 2017. Но понеже само снимката на спящ човек не е достатъчно, е трябвало да бъде добавено нещо, което, цитирам, да отврати хората, като златните кюлчета, пачки, пари и пистолет в нощното шкафче, обяснява премиерът. Цялото интервю четете в сайта ни bntnews.bg. От БСП са сезирали главния прокурор за изнесени факти за безстопанственост, корупция, престъпно бездействие и умишлени действия на министри, областни управители и кметове, касаещи напоителни системи, язовири, ВИК инфраструктура, пречиствателни станции. Това съобщи във Фейсбук лидерът на партията Корнелия Нинова.
Реакцията идва след като в петък екоминистърът Емил Димитров представи пред Народното събрание факти за ВИК сектора. Той предупреди, че те ще доведат до водна криза в страната и водни бунтове, припомнят от БСП. Полицаите излязоха за втори път на национален протест този месец. Те настояват за увеличение на заплатите с 30, а не с 15%, както беше решено тази седмица с приемането на държавния бюджет. Служителите на реда са категорични, че няма да спрат да изразяват недоволството си и ще продължат с протестите. Репортаж на Десислава Маркова. Протест с малко физическо присъствие заради епидемичната обстановка и символично представяне на отсъстващите с каски и полицейски колички. Така премина протестът на полицаите. Жълтите павета останаха затворени за час. Обидени са, че не им е призната работата на първа линия наравно с много други държавни структури, които ще получат 30% увеличение. И в този случай нас ни извадиха от там. Нашето място винаги е било там и е там. Ние винаги оказваме съдействие на спешна помощ. На нас никой не ни дава обяснение кой от какво е болен, първото което е. Никой не ни дава след това и развитие на този болен, който ние сме носили. Ама доживяхме време, когато звъниш за бърза помощ, идва жандармерия. Някои от ние момчета, които в момента охраняват това мероприятие, се занимават и с другата дейност. Извозват болни от COVID-19. Обидно им е още, че народни представители са казали, че ще вземат пари от децата, за да дадат на тях. От децата ще вземат пари, за да дадат на нас. От нашите деца, което беше също много обидно. Полицаите и пожарникарите изразиха недоволство, че не са участвали в преговорите за заплати като равностоен партньор, а само са им били съобщавани решения без диалог. Имам някакъв... Не мога наричам като дискриминация, но би трябвало и ние да получим това, което заслужаваме. Не са съгласни, че протестират само заради пари. Припомнят, че първите им протести за по-големи заплати са от 3 години, иначе глобално отдавна искали друго. Едно от големите наши искания винаги е било истинска, реална реформа в МВР. От Синдикалната федерация твърдят, че системата им се задъхва и служителите на МВР са на ръба на силите си. Пожарникари от провинцията не стигнаха до протеста и се върнаха от път заради починал техен колега от COVID-19. По същото време контрапротест на майките от системата ни убива стигна до протеста на полицаите. Те са против полицията, защото според тях тя обиждала протестиращите и употребявала физическа сила. Премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев коментира във Фейсбук въпроса за български и македонски език. По думите му, той е македонец, който говори македонски език, признат от целия свят. Каракачанов е българин, който говори български, признат в цял свят, пише още Заев. Нашите народи очакват крачка към приятелство, а не език на омраза, посочва Зоран Заев. Лошо време в Италия. Италианската гражданска защита обяви червен код за опасност. Въпреки това, бурята изненада жителите на Сицилия и Сардиния. До момента се съобщава за 3 загинали и 4 изчезнали. Безпрецедентно торнадо връхлетя района на летището в Катания. Проливни дъждове донесоха страх и разруха в Сицилия миналата нощ. Наводнени улици, повалени дървета, отнесени покриви, паднали стълбове, останаха след стихията. Чу се много силен шум, а 5 минути по-късно торнадото помете всичко. Всяка година има порои, но никога толкова силни. Живея тук от 30 години. Не съм виждал подобно нещо. Още по-драматична е ситуацията в Сардиния, където лошото време взе жертви, а улиците се превърнаха в реки от кал. По този начин е отнесен камиона на един от загиналите. Земеделски производител хванат в капана на свлачище. Сред жертвите и възрастна двойка. И тримата са от най-тежко засегнатия град Бити, провинция Нуоро, където се срути дори градският мост. Наводненията пометоха автомобили. Ситуацията е извънредна. Опитваме се да възстановим поне минимални условия за безопасност. Незабавно се нуждаем от електричество. Токът спря сутринта. Нямаме и телекомуникации. През 2013 година наводнения в северната част на Сардиния взеха 19 жертви. Дни след смъртта на футболната икона Диего Марадона, личният му лекар ще бъде разследван за непредумишлено убийство заради смъртта на футболиста, съобщават медии в Аржентина. Дъщерите на футболиста са изискали да бъдат оповестени лекарствата, с които е бил лекуван баща им. Полицията вече претърсила дома и клиниката на лекаря. Елитни маратонци се бориха с мръсния въздух в Делхи. Независимо от призивите на здравни организации, състезанието да бъде отменено, то се проведе при високи нива на фини прахови частици и в разгара на пандемията.
Въздушен коктейл, наситен с фини прахови частици, се оказа огромното предизвикателство за участниците в полумаратона в Делхи. Независимо, че трасето беше обработено с химикали, за да се намали замърсяването, стойностите надвишаваха нормите. Кашлях малко заради вятъра, но след 15-я километър нещата се оправиха. Лекари предупредиха, че за бегачите участието в маратона ще е равносилно на самоубийство. Това е безумие. Заплахата е двойна заради замърсяването и пандемията. Недоумение от провеждането на състезанието изразиха и местни жители. Заразата се разпространява, замърсяването на въздуха се засилва и в такава среда да провеждаш маратон е повече от неуместно. Полумаратонът е първото значимо събитие в Делхи от началото на пандемията. Да, случаите на COVID се увеличават в Делхи, но съм щастлив, че това събитие разчупи не само спортния, но и цяло живота в Делхи. То доказа, че трябва да свикнем да живеем с вируса, докато се появи ваксина. При мъжете и жените победители са етиопци. Паричната им награда е 27 000 долара плюс 10 000 долара бонус за поставения рекорд на трасето от 21 км. Отново за мерките у нас. Две заведения в пловдивския квартал Столипиново са засечени с нощи да работят в нарушение на новите ограничения на Здравното министерство, а в едното е липсвал и касов апарат. При проверка на полицията и регионалната здравна инспекция са съставени актове и на част от клиентите, които са били без лични документи. Собственикът на единия обект все още се установява, а на другия е съставен констативен протокол. Вчера на територията на Пловдив са били проверени 180 заведения и търговски обекта. Не са установени други нарушения. Агенцията за социално подпомагане ще прави служебна проверка в общината. Дали деца до 14 години, които учат дистанционно, са записани в училище или детска градина, за да изплаща помощта на родителите им. Така няма да се ограничава достъпът до помощта, въпреки липсата на документ от градината или училището. Решението важи до 21 декември. При въведени ограничения в училището за срок над 10 работни дни в месеца, помощта за семейства с едно дете е една минимална работна заплата, 610 лева, за две и повече деца 150 на 100 от минималната заплата, или 915 лева. Учени предупреждават, че работата от вкъщи започва да става опасна. Изследователи от Британския институт УЛФ са установили, че липсата на отговор за това кога пандемията ще приключи води до тревожност, а оттам и до повече депресии. Общуването с колегите през интернет пък се оказва в пъти по-изморително за служителите. Как работещите от вкъщи да минат през това? Отговорът на психолозите в следващия репортаж. Цялата среда ми е позиционирана на кухненската маса. Това е архив. Стефи през март при първото затваряне на офисите и втория ден на работа от вкъщи. Докато водим това интервю, предполагах, че и двете деца спят, но малко преди да започне, както се събуди, дойде при мен и така направи ми гердан от сламки. 9 месеца по-късно, вероятно е рекордьор по гердани от сламки. Но този път я намираме далеч от лаптопа, навън. Метафорично казано, циркът е пълен. Този режим на работа от вкъщи се натрупа на всеки. И психолозите забелязват това натрупване. Разказите, които чуват, са на хора, стигнали предела. Всички те започват с не мога. Не мога да се справям с работата вкъщи, не издържам в едно и също пространство. Не ме интересуват парите. Махам се, напускам и искам просто да изчезна. Това има своето обяснение. Този ноември е повторение на март. Това е като да получиш наново тежка диагноза и вече да нямаш сили да се справиш с нея. Питаме Стефи, кои са топ 3 на най-големите трудности в работата онлайн. Среща с колеги. И учени от британският Southbank University са го доказали. Енергията, която изразходваме, за да върнем няколко имейла, е много по-голяма от тази, която изчерпваме, когато просто отидем до съседното бюро. А умората вкъщи си има научно обяснение. По-малко светлина, по-малко мелатонин, повече безсъние, повече тревожност, по-слаба концентрация и мотивация. За всеки човек има няколко изхода от тази верига. Да се опита да направи една графика в кои часове от деня най-продуктивен, кога се уморява. И когато направи едно такова проследяване в рамките, да речем, на една седмица, той ще знае кога най-добре работи и кога се чувства най-уморен. И кога да изключи компютъра. Във фирмата на Стефи са измислили свой начин да напомнят, че работния ден трябва да свърши. Бирени партита, квизове, различни онлайн събития, те маркират точно това
сега не е време за работа, сега е време да направим нещо за себе си. Стефи го прави, като излиза достатъчно често в природата и достатъчно упорито си повтаря, че и това ще мине. Освен работата от вкъщи, затварянето на моловете и животът по време на пандемия принуждава все повече хора да пазаруват онлайн. Расте броят на тези, които за първи път ще се престрашат да опитат този вид търговия. Най-често потребителите се оплакват от проблеми с доставката, сигнализират от Асоциация Активни потребители. Все повече хора купуват и книги от интернет. Как пандемията се отрази на книжния бизнес, ще ни каже Цанка Николова. Здравейте! При други обстоятелства разминаването тук щеше да бъде доста трудно заради големия брой хора, които обичат книгите. В ситуацията, в която се намираме, обаче книгите по рафтовете остават все по-самотни и се радват на вниманието само на най-верните си читатели, които са дошли тук да изберат подарък за себе си или за любим човек. Какви опасности крие онлайн търговията и защо една книга може да бъде най-хубавият подарък за Коледа, разказваме сега. Да подариш смисъл на някого, това може би е най-добрият начин да му покажеш колко ценен е за теб. Купи една книга, подари я за Коледа е нашия призив на всички издатели и книготърговци. Голямото семейство на книгата, подарък с послание. И служи като наистина емоционален отдушник. Това е един алтернативен свят, в който се чувстваш по-сигурен и по-добър, по-различен. И можем да се откъснем от тревожните мисли, можем и да научим много нови неща, можем да пътуваме чрез книгите, може да се запознаем с нови герои. А тази библиотерапия, която можем да си направим, наистина е важна. Оказва се, пандемията е променила и профила на читателя. Вече не идват хора, които просто се разхождат в книжарницата и търсят място, в което да убият времето или да видят нещо ново. Идват хора, които наистина запълват една емоционална празнина. И през пролетта, и сега в книжарниците поръчките онлайн не спират. Генерално, извън периодите, в които държавата е изцяло или частично затворена, продаваме повече в магазина, тъй като посещението в книжарница, то си е ритуал. До декември, ние всяка поръчка, която получим онлайн, преди празниците, ще опаковаме безплатно от нас. Това правим за нашите клиенти. Освен предимство, обаче, пазаруването в интернет крие и рискове. За да се хабят по-малко нерви от Асоциация Активни потребители, съветват хората първо да сравняват продуктите. Винаги сме съветвали хората да следват народната мъдрост 10 пъти мери, един път режи. Голямата грешка на много хора е, че като видят нещо бомбастично, нещо много намалено, така добре звучащо, веднага бързат да го купат. Впоследствие се оказва, че всъщност са намерили кукичка. От Активни потребители напомнят още на тези, които нямат натрупан опит в интернет търговията, да се допитват до по-опитните и едва тогава да пазаруват. Заговорихме за Коледа, дали обаче ще бъде бяла и снежна, е още рано да се каже. Знаем със сигурност, че за утре в цялата страна е в сила жълт код. Какво предстои? Подробностите от Павлета Трезийска. Добър вечер. Добър вечер. Истинска зима ни очаква утре с сняг и виелици. В много райони от страната още сутринта ще е побеляло. Утре ще духа силен северен вятър и ще има условия за виелици и заледявания. В Южна България се очакват значителни количества дъжд. Причина за валежите е средиземноморски циклон, който ще премине през южните части на Балканите. Проливни дъждове ще има утре и в Гърция, а с започващото от север застудяване сняг ще завали не само у нас, но и в Сърбия и Румъния. До кога ще вали? След малко в прогнозата. Павлета Терзийска за предстоящото застудяване. Сега ще ви разкажем за едно от невербалните деца у нас. От 3 години с помощта на устройство, което управлява с поглед, 9-годишният Калоян може да изразява чувствата и емоциите си. Подобна помощ за децата, които имат проблем с общуването, може да осигури кампанията на УНИЦЕФ «Глас за всяко дете». От специални книги и химикалки до сложни устройства за синтезиране на говор. Живот по график. От понеделник до неделя. Сутрин на училище, следобед рехабилитация. Ние всички живеем неговия живот. Сега опитваме се да живеем и нашия, но нещата малко се преплитат.
Калоян е единственото дете за петия Николай. На 2 години и 6 месеца му е поставена диагнозата атактична детска церебрална парализа. И днес има проблем с равновесието, но с подходящата рехабилитация успява за няколко секунди да остане стабилен сам, без помощ. Калоян е от невербалните деца. Не може да говори. Затова устройство за контрол с поглед му помага да изразява чувствата си, да общува с близките си. Аз исках да знам какво му е в главата. Аз исках да знам, виждам, че той реагира, той реагира адекватно, виждам, че е емоционален, че е емпатичен. Но на нас това не ни беше достатъчно. Искахме да комуникираме с него. Всеки трябва да може сам да изкаже това, което иска, което мисли, което чувства, а не ние да отгадваме. Браво, Коко! Супер си! По време на нашите срещи аз се фокусирам върху изграждане на умения за комуникация. В момента тя се случва с помощта на символи. В бъдеще съм сигурен, че той ще започне да пише с клавиатура. Колко много напредна. В момента използва голям набор от символи, за да изразява какво иска. Калоян посещава ерготерапевт, педагог, логопед. Ходи на езда, кинезитерапия, плуване. Най-щастлив обаче се чувства сред семейството си. Да си различен не е грях. Да си различен е дар. Защото показваш на света, че не е нужно всички да сме по кълъп. Често във всекидневието на петия Николай присъствал страхът. Излекува ли го с вяра, надежда и любов? Най-голямото богатство на света за мен. Той е моето дете, той е моето сърце, той е моето всичко. Може да има проблеми, но бих дал живота си за него. Нашия свят е хубав. Много хубав. Нашия свят е пълен с любов благодарение на него. Заради мерките срещу COVID-19 тази година в центъра на София няма да се проведе традиционният новогодишен концерт на площад Батенберг. Българската национална телевизия обаче вече активно работи по празничната си програма. В деня започва с Георги Любенов, генералният директор на БНТ. Емил Кошлуков обяви и, че телевизията пуска конкурсна сесия за сериали. Какво още, разказва Милена Кирова. На фона на сложната ситуация заради коронавируса и натрупания дефицит, резултатите за телевизионната 2020 спрямо 2019 са повече от добри. Нови продукции и по-голяма аудитория. Това е равносметката. Значително повишение на рейтингите имат новините и публицистиката, запазената територия на БНТ. Вярвам, че това програмиране, което направихме, се отплаща. Виждаме го в резултата. Растеж е очевиден. Това не е ново предаване. Предаването си от край време вашето. Още от деня. Предаване, което също е традиционна публицистика. Огромен растеж. И виждате растежа на новините в 6 часа. Вероятно това се дължи и на предаването, което направихме с Викилска. Мобилното приложение на БНТ също предизвиква истински фурор. Това приложение, което го виждате, което всеки може да си го изтегли на телефона от всякъде, беше най-тегленото приложение, когато го пуснах. Приложението, между другото, и сайта е страхотен. На ден влизат по 150-200 хиляди човека. БНТ съхранява националната памет на България чрез своя архив. Затова е необходимо спешно да се довърши дигитализацията. Ние имаме безценен спорт, безценна политика. Трябва да ги архивираме. Така да губим неща в момент. Как ще ги пуснем на хората? Първо трябва да ги дигитализираме, за да ги вземат. Да, ще бъдат безплатни. За първи път от 5 години телевизията пуска конкурсна сесия за сериали. Особено в криза трябва да дава телевизията за тези хора, защото те са тежко засегнати. Няма театри, няма кино, няма какво да правят. Тия 4 милиона и половина трябва да ги вземат в кризата. Бих искал да правим кино, което е полезно за нас. За сериалите, когато говорим, смятам, че нашата задача е да насърчим българските сериали. Тази година БНТ ще предложи на своите зрители и класическа новогодишна програма. За съжаление, тъжна новина. Сега отиде си още една легенда. Почина Дейвид Проуз, британският актьор, който изигра Дарт Вейдър. Проуз влезе в ролята на култовия герой в първата трилогия на Междузвездни войни. Той напусна този свят на 85 годишна възраст. Голям човек във всякакъв смисъл. Дейв Проуз е известен с благия си нрав, внушителните си мускули и почти 2-метров ръст. Той е тежко атлет, бодибилдинг звезда и актьор, чието лице остава скрито в Междузвездни войни за черната маска на Вейдър. Заради силния западноанглийски акцент, гласа на Проуз е заместен с този на Джеймс Ерл Джонс. Това не пречи Проуз да стане любимец на милиони зрители по света. В Твитър актьора Марк Хамил написа: толкова съм тъжен от новината за смъртта на Дейвид Проуз.
Той беше мил човек и нещо много, много повече от Дарт Вейдър. Актьор, баща, носител на ордена на Британската империя, три пъти национален шампион по вдигане на тежести. Той обичаше почитателите си толкова, колкото и те него. Запалените фенове на Междузвездни войни смятат, че без Вейдър сагата губи много от величието си. Други не спират да вярват, че подобно на героя с черната маска, Дейв Прос окончателно е скъсал с тъмната страна и се е пренесъл там, където през последните години отидоха Кари Фишер, незабравимата принцеса Лея, Кени Бейкър в ролята на Арту Диту и Питър Мейхю, който игра Чубака от 1977 до 2015. Дали някой кораб от Междузвездни войни, но огромно светещо кълбо озари небето над Япония. Обектът е бил видян от различни части на страната. Предполага се, че горящото кълбо е част от астероид, изгорял в земната атмосфера. Завършваме с темата на след новините тази седмица, трагедията в Сандански. Можеше ли да бъде избегната и как се стигна до фаталния 19 ноември? Антония Сокалинска работи по темата. Здравейте! Трагедията в Сандански разтърси цялата страна. Две невинни деца, 5-годишният Васил и по-малката му сестричка Ивон, загубиха живота си по изключително жесток и мъчителен начин, а основен заподозрян за двойното убийство е тяхната майка. Но само нейна ли е вината и какво може да накара една майка да посегне на най-милото си, нейните рожби? Какво направиха и какво не направиха институциите в Сандански, когато Кристина подава сигнал за домашен тормоз, който, забележете, при това е продължавал години наред. Темата следва в след новините. Началото е след секунди, а още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. От нас хубава неделна вечер. Довиждане!